Това предимство на босите обувки за здравето може да не изглежда много вълнуващо за млад човек с здрави стави, но ставите на коленете и бедрата често са изложени на значителен стрес, който с течение на времето в крайна сметка води до чупливост и травми. Доказателствата показват, че най-честата причина за това е неправилният начин, по който ходим и стъпалата ни срещат повърхности. Когато повечето хора ходят или тичат, те се приземяват с петата напред с изправен крак и силен удар. Това не боли, ако носите обувки с дебела подметка и възглавници, но все пак причинява натоварване на ставите. Босите обувки помагат за намаляване на този проблем, като променят модела на удара на стъпалото. Тъй като босите обувки са с много тънка подметка, няма да ви е удобно да посрещате земята с петата. По естествен начин ще се адаптирате към приземяване на средното стъпало или дори на пръстите, което осигурява вроден здравословен отскок от мускулите на стъпалото. Това ще увеличи силата на тези малки мускули и ще смекчи въздействието от ходенето и бягането върху ставите ви. Вашето тяло е създадено да се движи босо и съдържа всички подходящи инженерни решения на човешката еволюция. Въпросът за ударите с петата е съвременен проблем, който се появи едва след изобретяването на ограничаващите и силно подплатени обувки. Абонирайте се за YouTube канала ми и тези видеа за боси обувки ще достигнат до повече хора.